Каква вода пиеш? Минерална, бутилирана, изворна, трапезна или приварена? Не харчи излишно време и пари. Представяме ти система за пречистване на вода Делимано. Системата за пречистване на вода на Делимано ти дава чиста и здравословна вода всеки ден. Пий пречистена прясна вода, без хлор и без вредни химикали. Ефикасно, лесно и достъпно, и без да харчиш излишни пари, защото системата на Делимано се поставя директно на чешмата, монтира се лесно, без усилия и без специални инструменти. Системата за пречистване на вода Делимано филтрира перфектно чешмяната вода, благодарение на комбинацията от сребро и активен въглен. Водата преминава директно през филтъра. Така цялото семейство пиете прясна и чиста вода всеки ден. Системата за пречистване на вода Делимано има специална ръкохватка за включване и изключване. Така лесно може да контролираш колко пречистена вода ползваш. Включваш филтриращата система само когато е необходимо. Комплектът Делимано включва система за пречистване на вода плюс филтър. Един филтър пречиства 1500 литра чешмяна вода. Достатъчно за да пиеш около 3 месеца филтрирана прясна вода. Смяната на филтъра става изключително лесно, само с едно движение. Системата за пречистване на вода Делимано осигурява чиста вода за цялото семейство. Поставя се лесно и без усилия. С системата за пречистване на вода Делимано пиеш чиста и прясна вода всеки ден. Бързо, лесно, удобно и достъпно. Забрави за бутилираната вода. Системата за вода Делимано филтрира перфектно чешмяната вода благодарение на комбинацията от сребро и активен въглен. В комплекта получаваш система за пречистване на вода плюс филтър, който ти стига за 3 месеца. С Делимано пиеш пречистена вода директно от чешмата и пестиш ценно време и пари. Обади си и поръчай системата за пречистване на вода Делимано. Само за 59,90. Наслади се на чиста вода директно от чешмата. И спести пари. Потърси системата за пречистване на вода на Делимано BG и в магазини Топшоп.